Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с юбилейния 30-ти кръг от втората Бундеслига. Ще наблюдаваме сега срещата. Мисля, че ще се получи доста здрава среща между съставите на Ахен и Санкт Паули. Ахен с схема 4-1-3-2, същата схема. Целта е да се запази офанзивността в отбора, тъй като все пак Ахен е домакин и иска да зарадва отново своята публика. На вратата е Хамид, пред него са Фалкенберг, Фейшханел, Ешеде, Сабо, Фран Рико, Сиърс, този път вече е шампионския, така се каже, отбор. Кител, Няси, Пере, Бекер, като синьори, все още не е напълно възстановен от контузията си, и Ауер също така няма, не са не попадат в състава. Санкт Паули пък са с схема 4-1-4, но на вратата е Хеймерот, пред него са Функ, Торант, Малтриц, Шахтен, Далбе, Бартелс, Такуи, Крусе, Хенингс и Съджлик. Като червен картон е Бол, а пък Ротенбах е с контузия, което е добре дошло за домакините, но в крайна сметка и от техния състав отсъства два ключови играчи, така че 2-2, всичко е окей, квит сме. В състава на Ахен попадна и новопривлечения юноша, който идва от школата на Ахен. Това е Виснич, който е с, забележете, 67 оверал на тези години, на 16 години. И ще бъде интересно да видим дали той ще дебютира през този двубой. Предполагам, че скоро ще видим и... глупава грешка на Фалкенберг. Че ще видим скоро и синьори в игра. Но това малко по-нататък. Ето страхотно отнемане от страна на Кител, ако не се лъжа, страхотен шпагат. Тако и сега към Бартелс отново. Сега опас атака за гостите. Между другото, само да кажа, те се намират в страхотна форма и виждате, това, ако не се лъжа, беше Съджвик. Точно така, пропусна много чисто положение, но беше за неудобния му десен крак от тази позиция. И бих могъл да кажа, че Санкт Паули в момента трябва да съжаляват за това, че не борят в резултата. Наистина, интересно положение беше това. Ето че Перея сега дава към Кител. Бякер пропусна сякаш за Няси, обаче Няси не беше на това място, където си мислеше, че е Бякер. Сега топката е към Фалкенберг. Сега Алберто Перея. Пасът е към Няси и топката веднага е изчистена. Естествено, че ще чистят, по-добре да изчистят, когато тя е в Няси. Сега да видим центрирането. Ух, това беше много високо вдигнат крак. Обаче регистрираме натиск на Ахен в тези минути. И разиграем спокойно на топката. Фейшхана сега към Няси. Дошъл от дясното крило. Явно му се играе на дясното крило. Сега пасът е към Кител. Кител трябва да шутира, обаче точно накрая беше спрян, блокиран. И иначе интересната атака отиде за жалост на никъде. Да видим сега Съджлик. Такуй. Долбей сега към Крусе и ето че Фран Рико се справя по един отличен начин. И много тази контратака на Ахен не се получи изобщо. И да, не си издържа фал, препречване. Така. Общо взето, както ви казах, ще се получи здрав матч. И до момента това се получава така, обаче ето го проклятието срещу Санкт Паули.
Отново играч на Ахен, този път не беше Кител, ако не се лъжа. Мисля, че Фейш Хамел не чисти топката в тази ситуация. Не я успокоява, а я дава направо на нападателите на Санкт Паули, за да вкарат гол. Този път обаче за наше щастие нямаше такъв. Шахтен. Съжлик сега и ШД се представя отлично. Пасът е към Бякер. И ето, ето това трябва да се направи в подобна ситуация. А не да се бърза да се чисти топката. Да се губи по този начин. Само че в момента наистина няма на кого се даде тази топка. Сега Бякер е с нея. Франрико решава да не тръгне. Естествено това ще бъде голяма грешка и корнер в полза на Ахен. Добре. Няма го Ферера с доброто завъртане на топката, но сега ЕШД. Опит за удар от страна на ЕШД. Беше блокиран. И това може би ще е край на първата част. Общо взето почти нищо интересно и пред двете врати. Но така ще е, но отборът на Санкт Паули се намира в страхотна форма в момента. И на Ахен ще им е изключително трудно да отбележат гола, изобщо да се да вземат победата. Видяхте, това положение на Кител беше най-чистото, може би забави се с удара. Не знам защо не повторят удара на Съджлик, но това няма че не ще се видим през втората част. Започва втората част, отборът на Ахен. Оп, сгреших. Малко по-офанзивен ще бъде. Малко. Естествено ще се търси гола. Но това естествено ще бъде много трудно. Сега Съджик успява да се избъкне от двама защитника на Ахен. И виждате. Браво на Хамид. Много страхотно спасяване на Хамид. Алберто Перея сега към Сиърс. Сега Сиърс да видим какво ще направи в тази ситуация. Пасът е към Перея, ако не се лъжи, обаче не мина. Това като по учебник сега, обаче следващата контратака. Да видим. Такуй. И 1-0 за Санкт Паули. Много жалко. Но вече втория път нямаше как да се прости тази грешка на защитата на Ахен. Доста лесно се стигна до нея и ето че в 57-та минута. Резултатът е открит за гостите, които в момента се борят наистина много за тройката. Сега Бякер към Перея, опита се Перея да наскочи защитника, но той мисля, че е доста... Не, чак толкова не си чак не, но... Ето го Бякер. Към Перея. Не знам защо се отказа тук играча на Ахен. Сега ще бъде извършена и първата смяна в състава на Ахен. Всъщност ще бъде извършена двойна. Кител излиза на него място. Влиза. Тонев и Йеласич влиза на мястото на Бекер. И жът катон за играча на... Тук може би обаче, тъй като е доста близко до наказателното, ще пробвам заучено положение. Иначе щях да се пробвам да бия отново далеч, но сега мисля, че е добро положението за късо изпълнение. Но ще е хубаво и да се вкара гол, естествено. Да, мисля, че е добре. Да видим. О, много грешно. Изобщо не трябваше на него да се подава топката. Ами, случва се. Да се надяваме Тонев да се включи добре. И този гол, който отбеляза в миналия кръг, да се удвои, да му се удвои голата сметка.
Алберто Переа към Йеласич. И пасът е, мисля, че към, точно към Тонев! Ао, защо? Защо Хеймерът успява да спаси отново? Направо се непробиваем този Хеймерът. Йеласич сега тръгна в грешната посока. Продължава да бъде играча на Санкт Паули. Сега намира Сажлик. И Ешеде се намесва по страхотен начин отново. Ешеде обаче топката не попада в играч. Виждате, просто топката не попада в играч на Ахен. И сега пък фаул в полза на Санкт Паули. Ето най-сетне Сажлик да пуска. Сажлик. Както и да се казва, нямам представа. Еберс влиза на неговото място. И ще бъде извършена последната смяна в състава на Ахен. Не си трябва да напусне, вече няма сили. Само че на него място кой ще влезе е въпроса. Може би Жоржиньо, тъй като е бърз. След този добой следва домакинство над Брауншвайг, вече нещо, което трябва задължително да се спечели. Удари доста неточен. Тонев се опита да изведе Йеласич, ако не се лъжа. Такой. Жоржиньо към Йеласич. Отново топката е към Йеласич. Тонев сега... Опита се да изведе Младока, обаче ще му дотрябва игрова практика 100%. И тук не се разбраха играчите на Ахен, а Жоржиньо щеше да стреля. Отново блокиране. И Тонев се опита доста елементарно да прокара топката между защитниците на Санкт Паули. Кросе сега с топката. И това ще бъде последната атака, може би, в този двой. Да видим дали ще има гол. Ето 2-0. Лезли като резерва е Берс вкарва. В последните два мача изобщо резервите направо обръщат мача към децика. И вече резултат е 0-2. Естествено край. Няма да се оправдаваме, естествено, с това, че е по-класен Санкт Паули. Няма значение това. И така, Ахен губи домакинството си от Санкт Паули с 0-2. Надявам се сега този месец, след четвърте поредни победи, да не станат 4 поредни загуби. Честно, не вярвам. Мисля, че Ахен ще се справят срещу Брауншвайг с една доста по-офанзивна схема от тази. Ще се използва. Но без това отбор Танхе няма шанс за тройката, така че не е нужда толкова да са разочаровани играчите. Ще е хубаво да завършат обаче в топ 10, да има някакъв прогрес, тъй като миналия сезон завършиха на 11-то място. Сега ще е хубаво да са в топ 10, то по-скоро под 10-та позиция. Предния някъде, извинявам се. Ето отново головете, наистина, груба грешка в началото на второто полувреме на защитата, и той двойна беше, Хамид спаси в началото, обаче след това Тонев естествено пропусна. За огромна жалост, но страхотен Хеймерът, страхотна форма се намира вратаря на Санкт Паули, и оценките няма как да са високи. Ох, виждате, най-високата е 6. И 3-7 са ударите, 3-4 в полза на Санкт Паули, напълно заслужена победа. 2-1 са корнерите, нека да видим останалите резултати от кръга. Ето, започваме. Брауншвайг, Кайзерслаутерен 1-1. Лаутерите отново без победа. Инголщад, Карлсруе 1-0. Динамо Дрезден, Физи Франкфурт 3-1. Ергик Одлос Мюнхен 18-1.
Започва да се, доста почвам да се колебая за позицията в Мюнхен 18 вече. Ало е Бохум 1 на 3, Дюселдорф, Аугсбург 0 на 3. Вижте за какво става дума. Ахен имат мач срещу Аугсбург, ще бъде много тежко. Фюрт, Падерборн 1 на 0 и Унион Берлин, Ханза Рошток 1 на 0. Разликата между първият и четвъртия вече стана 7 точки, иначе може би Динамо Дрезден, сякаш Инголщад поотпаднаха вече за борбата за тази трета позиция. Ще е хубаво между другото да видим победа на Ахен в последните 4 кръга, тъй като през миналия сезон мисля, че това не стана, което е малко жалко. Иначе теоретични шансове имат за 7 или 8 позиция, което ще е добре, мисля. Но ще е хубаво да също така да се пазят своята 9-та позиция. В дълното на класирането отбора на Унион Берлин влезе в наистина пряка битка с Карлсруе за оцеляване. И ще си видим през това... всъщност имаме един склад репорт. Да ви покажа 30-ти кръг. Това е последния преди ревюта на сезона. Сега. Виждате обаче лошото при Хамите, че доста добре пазено, в крайна сметка само 7 мача без допуснат гол в 20. Така. Фешхам, мисля, че дигна още едно. Много добре се развива това момче. На 25 години още. Сирс. Не знам дали беше преди вдигнал, обаче вече е вдигнал, което е супер и то спринт спида му. Перея също не знам за него точно, но също много добре се развива. Бекер го знаем. Жоржино вече плюс 2. Мисля, че беше плюс 1 преди. Тонев нищо не е вдигнал все още. Ферейра, Диермен, който ще стръгне след края на сезона. Лудак е вдигнал плюс 1 също така. Оливера го знаем. Така до следващия път.